И начало! Betano БГ. Твоята игра на друго ниво. Здравейте, уважаеми приятели на Господари.com. Започва втори епизод на новата ни поредица шампионски игри с много големи шампиони тук в студиото. Специалните ни гости Красимир Балъков и Лъчезар Танев. Здравейте, добре дошли. Благодаря ви, че предколедно в сигурен съм натоварения график, защото избирате подаръци на любимите хора. Приехте поканата и сте тук в студиото. Подаръци избираме 30 години. Купката е в игра и шампионски игри започват. Сега приготвил съм една фанелка, която искам да ви питам, като участници в едни от най-големите мачове на националния отбор, какво означава за вас тази фанелка? Ще разберете след малко защо ви питам. Аз ще добавя, нека Краси да каже. Какво означава, Краси, тази фанелка за теб? Чест да я носиш и отговорност, много голяма отговорност. Докато съм я носил, поне аз докато съм я носил, винаги е било така. Това е просто едно от важните и хубави неща за един футболист да носи фанелката на националния отбор. Лъчо? Аз бих добавил емоция голяма и силни преживявания. Осъзнават ли го вашите наследници в националния отбор, особено тези, които носиха тази фанелка през 2023 година? Гледайте се, аз не вярвам играчите, които играят и в момента, да са безразлични. Просто качеството не е такова, каквото искаме всички. Момчетата се стараят на 100%. Значи, като чуя, те не знаят какво е емблемата. За някой клуб, като кажат, примерно този клуб, който аз съм играл, това е не. Тук става въпрос не само до настройка и до желание, тук става въпрос основно за качество. Краси, 81-во място в света и последно 5-то в квалификационната ни група за европейско първенство. Обижда ли те едно подобно класиране на националния отбор? Като знаем по твое време къде бяхме и къде сме сега. Лъчо каза, всеки един футболист, който носи фанелката на националния отбор, иска да даде максимално от себе си. Явно сега в момента такива са възможностите и то трябва много добре да се замислим защо. Нали? Защо не са такива възможности. Не могат да обвиняват момчетата в никакъв случай, защото те като всички, които са минали през националния отбор, включително и ние, искат само да побеждават. Изпращаме, уважаеми приятели, поредната тъжна и неуспешна година за националния отбор. Добре да казахте, такива са ни възможностите в момента. Като погледна в световната ранглиста какви отбори има пред нас, те са много. Ирак, Буркина Фасо, кой ли още не. Те по-големи възможности ли имат? Това не е големия проблем. Дали ще сме на това място или малко, или 10 или 15 места по-напред. За мен големият проблем е, че ние трябва да помислим много сериозно върху абсолютния рестарт на българския футбол и то не само да си говорим и така да идваме да си приказваме, просто да се случат нещата. Гледай, реалността каква е? Говорим последните 2 години. Качествата са ясни. Желанието го имат. Резултати няма. Да не забравяме, че нямахме късмет в няколко мача и загубихме точки в последните минути, без да играеме толкова зле. Дойде нов треньор, смени схемата на игра, мобилизацията и така концентрацията на играчите се подобри и се получиха едни добри мачове. Това е, което казва Краси. Рестарта значи абсолютно нова методология, която да почне от деца и юноши и ние двамата с него, мога да кажа нескромно, най-вече той с един испански директор, методист, направиха една доста добра програма, която се гласува от изпълнителния комитет точно преди мача с Англия, злополучния мач с Англия. Прие се, но не се започна, защото станаха тия промени в футболния свят. Станахме ли вече футболно джудже? Претенциите ни винаги са големи преди всички квалификации, обаче струва ми се, че гоним нивото на Лихтенщайн, на Люксембург. Не, Данчо, не може да бъдем. Ние не можем да бъдем такова футболно джудже. Значи, това са малко повече негативни виждания, които аз не мога
да съм съгласен с тях. Просто имаме една фаза, може би един период от време, който е малко по-дълъг, отколкото ни се искаше, в който ние не даваме тези резултати, на които сме способни. Видя се в последните 2 мача. Дано не е периода на Унгария. Дано не попаднем в това ще тях Лъчо. България е 60 години. Мислите, да. Надявам се, че не, и то зависи и от нас. И от тебе, и от мене, и от много други, да не е този период толкова дълъг. Сега сме някъде около 20 на години. Предполагам, че в близките 7-8 години трябва да направим промяна в всичко, което ни е необходимо да имаме и добри резултати. Ако бяхме оставили този бизнес план, който ние с тебе заедно работихме и го осъществихме до някъде, 2019 година, сега сме 2024 година. Може да има някой друг 5-6 години. Младе. При всички положения ще да има поне 1, 2, 3 футболисти, които да бъдат друга класа. Ако съдим по честите треньорски смени в националния отбор, защото после ще си поговорим и за първенството, като че ли националният селекционер не е толкова важна фигура в тази схема национален отбор. Колко имена се изредиха? Не, значи, гледай сега, в период, когато нямаш талантливи футболисти или имаш някои качествени, по-посредствени футболисти, Гвардиола да дойде и Клоп, трудно нищо няма да направи. Или ще бъде много тежко и трудно. Мисията невъзможна. Почти. Да им кажем невъзможно, но почти невъзможно. Илян Илиев, поредният употребен Лъчо или точният човек в тази ситуация? Гледай сега, употребен. Като аз не бих казал и за предните, защото познавам работа в Футболния съюз. По принцип дава се свобода на действия и на решения на треньорите. Никой не им се меша в работата. Убеден си в това. Така е. Аз съм бил треньор. Аз съм бил треньор. Защото това беше една от големите критики към... Няма месени в работа на треньорите. Обаждания, менеджери, президенти, категорично. Не. При мен не е имало нищо, никой не е посмял да ми се обади. Аз познавайки Краси Бълков, този въпрос е излишен. Беше добър футболист, показва, че е добър треньор с Черно море. Ще има необходимото доверие, но вижте, в футбола резултатите командват. Кой сега, кого е сменил далечната 91 година? Имате засечка в националния отбор? Краси ми подсказа, аз не се спомням. Разкажи Краси тест. Аз колкото си спомням... Аз съм по-възрастен, нормално това да възпитам. Лъчо, така се наслаждавах на действията му на терена и последните 10 минути или 15 не мога да се сетя да не излъжим зрителите. Аз го замених и доколкото... И почна неговия път успешен. Така, видя ли Лъчо, кой те е разбра? Влезе и Краси ми каза, вика, повече не излезе. Страдах малко, ама приех, защото беше добър футболист. От темата национален отбор към милата родна действителност. Акцентите за вас лично от това, което видяхме в родната ни мила действителност през есенния дял на първенството. Красимир Балъков. Видяхме едно интересно първенство. Така не е толкова очаквано с първа позиция на Локо Пловдив дълго време, с позицията на Черно море, изоставянето на ЦСКА и на Лудогорец, които са абсолютни кандидати за спечелене на шампионата, но в последствие се видя, че нещата се нормализираха. Проблемите в българския футбол удариха малко Локо Пловдив, позагубиха някои други матчове, слезаха по-надолу, докато Черно море, аз не един път съм казвал, може би примера за много отбори в българското първенство трябва да бъде Черно море. Лъчезар Танев, колко налудничево звучи Черно море да остане на това място и след края на сезона? Лудогорец продължава да имат по-качествени футболисти от всички отбори. ЦСКА са една идея по-добре от миналата година по отношение на количество играчи, на възможности, амбиция, добре подготвени физически. Левски търси пътя по някакъв начин да поддържа ниво.
Да влезна... Локо Пловдив имат добър треньори. Но се разклатиха поради изглежда други причини в края на как годината. Да няма... Когато коментираш нещата вътре в клуба на пресата, значи нещата са малко извън контрол. Победата на Лудогорец наклони ли везните в борбата за тази шампионска титла в полза на големия хегемон според тебе? Показа ли отново Лудогорец, че е с едни гърди пред другите? Общо взето беше една уникална борба. 90 и повече минути. Кой знае какъв футбол не се играе от двата отбора. Много често тези двубои са по един и същи начин. И много често се случва Лудогорец да има предимство в решаващия момент и да отбележи решаващия гол. Вече втора година ЦСКА е единствен отбор, който прави някаква борба с Лудогорец, конкуренция. Миналата година в последния матч или предпоследния матч, ако бяха вкарали дуспата, но не видяха папата. Да, ако бяха вкарали дуспата, те при всички положения ставаха шампиони. Даваш ли предимство на един от двата отбора в борбата за шампионската титла? Ти лично имаш ли фаворит? Симпатизирам на ЦСКА и се надявам един ден. Смяташ, че могат да спечелят титулата през този сезон? Ще бъде интересно за първенството. В крайна краища толкова години, 11 години, Лудогорец шампион или повече? 12. Ще е хубаво за българското първенство. Те вече не си спомняме колко години са шампиони. Значи Байер Мюнхен също са много често шампиони на Германия, но от време на време, пред 5-6-7 години се пропукват. Не изпреварвай темите, ти вървиш много бързо, подготвя си да, така че ще бъде интересно за българското първенство. Някой друг да стане шампион, но ако Лудогорец продължава да играе така и да си би мачовете, какво? Ще стане трудно. Ще бъде трудно. Лъчо, ти? Пак да кажа нещо, 9 години съм играл в този отбор. Относно духа, който сме имали, уважението на тия 4 букви, което е било възоснова на дисциплина и голяма традиция в този клуб. Така е, ама сте играли само българи. Да. А сега видяхме по един българин в двата състава. Аз искам да кажа, че със сигурност нещата може да са много по-подредени. Втори матч ЦСКА губят от факли, бенгалски огъни. Тази заря, която ти я видя, ти смяташ ли, че това е нормално нещо по европейските терени? Този матч, нормално, всяка една нормална държава нямаше да продължи. Този матч, само ние тук с нашето мислене балканско, спиран толкова често, ЦСКА е бил за пример винаги. И тук гледаш някакви дивоти, които лично менеме, а камерите ги дават на всичко. Сега малко започвам с изненадите. До края на предаването са ви подготвили изненади. Краси, искам да коментираш една снимка. Първо да видим дали ще се сетиш през коя година е. Така, Краси, коя е годината ми, кажи? Те са две снимки, да бъдем точни. И кой период е това? Един много интересен период в твоята кариера. 89-та, нали? 90. Така, да. 90. Единствената ти снимка с екип на ЦСКА. Ама не те видяхме, не са те видели тогава феновете в официален матч? В официален не, ама играх поне 3 или 4 такива приятелски матчове в подготовката във Франция. Бяхме с след това треньора ми в национален отбор, господин Пенев. Беше много интересно. Дадоха му 3-4 хонорара в Търново. Търново избяга от ЦСКА. Заради това ли е? Ти го разказа. Беше такъв спортен консултант на 4-5 предприятия. Абсолютно. И се прави за ЦСКА. Не. Краси, какво е станало тогава Велико Търново? Как от ЦСКА се връщаш в Етър? Колко си спомням, ЦСКА беше тогава средец заради този бой, който стана с Левски. И просто не ми харесаха някои неща. Сам ли се върна или те върна? Не са ме върнали, аз абсолютно сам. Значи бяха ми дали в ЦСКА апартамент, всичко бяха ми дали, бяхме уредили, значи много, много добре за тогавашното време. Не съжаляваш за това решение? Виж сега, станахте шампиони след това? Не станахме шампиони след това. За тогавашното време не съжалявам. Обаче съжалявам, че не минах през един от големите клубови на България. Те двата клуба бяха Левски и ЦСКА. Ние мечтаехме, помниш ли, че едно време мечтаехме да играем? Ма не, то самото имаше, нямаше друго. За тогавашното време си беше направо
Повече от бунт, защото спряха магистралите. До ден днешен има хора, които приятели ми викат, трябва ми купиш кола, защото ми щупиха колата на... Да, във Велико Търново феновете са направили нещо страшно. Спряха, магистралите спряха, хората се бяха дигнали. Така се обичаха тогава футболистите. Имаше голяма любов, плюс и Търново се беше тогава в много силна позиция. Играеше добре, имаше добър треньор и определено беше в по-добро състояние, отколкото ЦСКА. И морала да вземеш такова решение също е. Така, с коя купа от многото спечелени с ЦСКА, Лъчо? Сега кажи, коя е тази? Да видим дали се сещаш. Това е при Аспарух Никодимов шампионската титла, предполагам. Коя година? 91-92. Искам да те питам, защо махна прословутия мустак, с който беше като футболист? Аз постоянно имам чувство за хумор, мисля, и казвах на моите приятели, че като направя $1 милион си обръсна мустака. И бяхме в Гърция много голяма група на почивка. Манол Велев, Бог да го прости, Наско, Жоро Илиев, Майкъл, кой беше още? Стоене Манолов, много хора. И нещо ме ядосаха моите, фамилията, и аз сутринта си обръснах мустака. Първа, която се сети, като ме видя така, Иляна Раева. Този има $1 милион. Смени си визията, искаше да играе по-дълго време в футбол, защото без мустак по-млади. Търсят ли те някой сега от родните, водещите отбори за селекция? Говоря с доста клубове. Лудогорец, Левски, ЦСКА? Да. В Лудогорец най-вече отиват заради доброто представяне в международните турнири. Лудогорец, ЦСКА също, при преимуществото на ЦСКА и Левски историята и че отбори от София. С цялото ми уважение към Разград, но това има огромно значение. И според бюджета някои отбори, примерно Лудогорец и ЦСКА, естествено това са конфиденциалности, но не плащат лоши пари за играчи, харчат са суми, които край на краищата доста играчи се замислят, поне да дойдат в България. В първия епизод на Шампионски игри Божидар Искренов призова да не се отписва Левски с тези 10 точки изоставане от първия и 7 от вторите отбори. Реалностите обаче според вас? Левски винаги в играта, независимо на коя позиция е. Въпросът тук е, когато този отбор накрая ще се стабилизира финансово и да няма финансови проблеми, защото тези неща играят огромна роля за резултата. Твой добър приятел Наско Сираков ще издържи ли на натиск? Каза, няма да позволя да ме рекетират. Натиска е голям в Левски. Той никога не е позволявал, все пак той носи фамилията Сираков. Някои се объркват. И другото, което, без да изпадам в ролята на негов защитник, аз мога да кажа, че ако направим сравнение между финансови възможности и качество на игра, аз мисля, че Левски като качество на игра е над финансовите възможности. Продължаваме с следващата тема, а именно Български футболен съюз оставки Конгреса. Уважаеми гости, предизвестена ли беше тази оставка на Борислав Михайлов с оглед протестите и огромното обществено напрежение? Краси. Щом си подал оставката, значи е трябвало да я направи. Това ли беше най-верният ход, Лъчо? Мисля, че да. Прекалено голямо напрежение и натиск. Къде с основания, къде не толкова. Не е само причината футболен съюз. Има... Аз директно казвам. Ние преди това си говорихме за клубовете, за работата в клубовете. Директно казвам. Ние имаме ли сериозна професионална лига? Искам да попитам. Чували ли сте вие, че тази лига взима няколко решения или се опитва да влияе на процеса? Процесът се ръководи от футболен съюз. Ти го кажи. Професионалния футбол. Ето казвам, това не е нормално. Професионалният футбол в нито една развита държава футбола не се ръководи от федерацията. Тя се ръководи от лигата. Тоест, бизнесът го правят професионалните клубове и го държат в ръцете си благодарение на една силна професионална лига. Ние тук, както винаги, всичко обратното. Лигата организира купата, което трябва да е работа на футболния съюз, а първенството го организира федерацията. Клубовете никакво желание няма да се организират и да претендират. Попитаха ли какво става с телевизионните права? Какво става с
мърчандайзинга на лигата, спонсорските договори, продажбата на името на лигата. Това са неща, които трябва да ги интересува. Тех не ги интересува, приятелю. И после викаме, вие накарахте ли го този футболен съюз да потрепери малко и да дава отговори на вашите въпроси като лига, като професионална лига на професионалните клубове, където вие харчите там парите, господа. Знаете защо няма лига? Защото водещите отбори искат да дигнат едно телефонче, да звъннат във футболния съюз и да си решат проблема. Само, че днеска го решават за себе си, утре се решават за някой друг в общърт на този, който е звъннал. И ние почваме да се оплакваме. Веднага към Краси Балъков. Твоят колега Христо Стоичков наскоро реагира изключително остро и даже предупреди, че не иска повече да се използва четвъртите в света. Ти чувстваш ли се част от това управление? Защото наистина и сега след оставката на Борислав Михайлов от най-обичаните четвъртите в света станаха най-мразените. Това не е вярно. Няма кой да ни мрази. Хората не са толкова елементарни да не знаят за какво става въпрос, но Ицо е абсолютно прав. И когато има нещо, което е свързано с някаква важна тема, както и българския футбол, трябва да се цитират имена, а не да се говори... От една шапка да се слага. Този. Четвъртите света бяха много хора. Данчо, аз поне така си спомням. Абсолютно и прав. Значи, когато ти си свързан с управлението, без значение дали си четвъртия бил в света или си бил друг известен футболист, когато си свързан с управлението, носиш отговорността и вероятните проблем с слабо ръководство. Бихте ли се кандидатирали за президент на Българския футболен съюз на предстоящия конгрес в края на месец март? Сигурен съм, че вашите имена в следващите месеци ще бъдат спрягани. Това е съвсем нормално. Лъчо веднага ми подсказва с очи първо. По-млад има повече пауър в него. Повече. Ти вече се чувстваш вън от играта. Значи, Краси, помисли какво ще кажа. Аз знам, защото ме питат доста често. Професионалния футбол, аз не виждам желание в клубовете да вземат в свои ръце живота си. Вземете го живота в свои ръце. Първа и втора лига не трябва да е в футболния съюз, трябва да е в професионалната лига. Лъчо преди време ми беше казал, че няма никога да се изправиш на конгрес срещу Борислав Михайлов. Сега Борислав Михайлов обяви, че няма да се кандидатира. Да. Какво би те накарало да станеш кандидат за президент на БФС? Какво би ме накарало? Едва ли ще ме накара. Не казваш никога. И не казвам никога, защото можеш да кажеш никога. Има, значи, нещо все пак, което може да те убеди. Човек трябва да внимава. Аз това съм се старал през целия ми живот, какво говоря, да поддържаш някакво ниво на толерантност. Аз не мога да кажа никога. Искаме ли да имаме чист футбол? Нормален футбол? Категорично да. Искаме ти и аз. Казваш, че според... Аз питам клубовете, професионалните. Там ще чуеш много отговори. Не, те нищо няма кажат. Съмнявам се, че го искат. Става ли революция някъде по света? Ставало ли е без да има почва за това нещо? Без да виждаш хората, които са недоволни? Категорично тук са заспали. Каква революция? Ако в проценти... Тук станаха против футболния съюз. Логично, защото няма резултати на националния отбор. Колко процента си оставяш да се кандидатираш? Ти смяташ ли, че аз съм окей, като гледам, че не излизат футболисти и аз съм пряко свързан с този бизнес? Дори да погледнеш абсолютно егоистично от моя гледна точка, само да погледнеш, че бизнеса ми страда, което е много егоистично, но е истина, бизнеса ми страда, защото не излизат футболисти. Аз как няма да съм ангажиран и как няма да искам това нещо да се промени? Остави мене, след мен идва сина ми. Красимир Балъков би ли се кандидатирал? Знам, че темата промени, имаш огромното желание в българския футбол да се промени цялостно. Сега, значи, категорично не. Просто елементарно ще го кажа, да го разберат всички. Когато имахме добър футбол и когато имахме национални добри отбори, национален отбор беше, имахме футбол в България, имаше един президент, казваше се Славков, и един, който под него се знаеше работа, Иван Вуцов. Но той беше президент, който знаеше какво и как да комуницира с държавата, да комуницира с всички на неговото ниво. Той беше авторитет голям. Голям авторитет. Отдолу имаше човек, който знаеше какво трябва да направи в футбола, за да има футболен продукт. В съвременното време такъв модел трябва да излезе, но ти ме питаш директно мен и аз ти казвам категорично не, защото моите качества и моите знания
са точно там, където аз исках да ги приложа. В развитие, концепция. Там, където Иван Вуцов беше. Аз не съм за президент. Може да изглеждам да съм добър за президент, да, но понеже съм комуникативен и нямам проблеми с много хора, но той не ми е силата. За да завършим тази тема, Краси току-що отвори една врата. Опозицията в лицето на Бербатов, на Мартин, на Стилян, могат ли да изпълняват тази роля? Могат ли да бъдат успешни ръководители на българския футбол? Директно ви питам. Ами аз директно ти казвам, ако имат добър екип, имат добро присъствие, имат добро приемане навсякъде в Европа. Друг е въпросът да внимават, те да не са лицето, а други да дърпат конците. Не са глупави момчета, но това е основното. Млади хора са, край на краища, ако спечелят изборите, трябва да им се довериме и да им помагаме. Сега към интересните европейски теми започваме. Има ли криза в Барселона? Криза в Барселона. Има ли такава според Лъчезар Танев? Лакатуши се шампиона на Испания, загуби от явлението, феномена Жирона, а пък падна и в последния матч от Шампионска лига. Какво се случва, Лъчо, в Барса? От първо лице очакваме с Краси информация. Аз не мога да кажа, че са в някаква тежка криза. Ако си спомняте, декември месец миналата година Реал Мадрид вървяха доста добре. Така е. Имаше мини криза в Барселона, станаха шампиони. Значи април месец се види кой какъв е и как е. Барселона продължава да бъде дисбалансиран отбор. И веднага казвам защо. Този отбор е така от 5-6 години. Значи, за мен основният проблем е в средата на терена, в който има много креативност и малко борбеност и възможности физически в фаза защита. Друг каталунски тим обаче, Лъчо, пише история. Жирона. Допускаш ли, че могат да станат испанския вариант на Лестър? Пак ти казвам, не казвам не. Още повече аз познавам много добре този клуб. Защото вратария е мой футболист, Пауло Казанига. Познавам много добре спортния директор. Треньора съм имал разговор, изключително интелигентен човек. Имат потенциал да станат шампиони според тебе. Не забравяйте, че там 47% от клуба е на Манчестър Сити. Жирона е един отбор, който играе свободно, с добър треньор, качествен футбол. Всичко може да се случи. Краси, съжалявам, че в кариерата си не съм играл в един от големите Левски или ЦСК в България. А съжаляваш ли, че 1994 година не отиде да играеш в един от най-големите отбори, тогава да не казвам най-големия, Барселона? За този момент разбира се, че съжалявам. Защото наистина имаше реална възможност да играе в Барселона с Ицо. Бях много близко до трансфер. Парични неща объркаха неща, защото тогава футбол не беше толкова отворен, както сега. Дават са по 70-80, по 100-200 милиона за футболисти. И ни 7 милиона, които трябваше да се платят. И Барселона, разбира се, тогава не даваше повече от 4. Ако не се лъжа, ти ме поправи, ако не се лъжа, те тогава взеха Хаджи. Да. Без пари, без трансфер. Така беше. От Испания към Германия, където Бундеслигата става все по-интересна. Краси, ще наблюдаваме ли Байер Мюнхен и останалите, или може този път някой да спре хегемонията на баварския грант? Значи, определено тази година няма да бъде Байер Мюнхен и останалите, по проста причина, че има един Леверкузен, има един Штутгарт, които играят много качествен футбол. Байер Мюнхен малко не е стабилен в изявите си. 5-1 от Айнтрахт. Гледах този матч направо. Да, има такива моменти, но пък 5-1 да паднеш, при тях се случва много рядко. Все пак твоята прогноза. Байер Мюнхен или Штутгарт? Айде да кажи Штутгарт. Любимия Штутгарт. Не, аз казвам... Заложи на традицията. Не. На 20 годишната. Дори да сгреши. Аз залагам на изненадата. Леверкузен. Знам, че и двамата сте страстни любители, играете много добре тенис. Лъчо даже по едно време беше единственият човек, ако не се лъжа, в държавата, който биеше Бойко Борисов на турнира. Един път се е случвало и дори по едно време почнах да съжалявам.
Не, аз си оставам добър познат с Бойко, въпреки че го... Играли ли сте един срещу друг? Това ми е въпрос на тенис. Ако си го бил, С Краси ли? Да. не знам дали сме играли. Значи, Не мога да се сетя. когато аз играех и почти спирах да игра, аз бях на много високо ниво. Така че... Няма шанс. Едва ли съм играл с него. Не, аз тогава не съм играл тенис изобщо сигурно. От кога не сте играли джага двамата, между другото? От детската си година. Всичко е готово за сблъсъка на джага между Лъчезар Танев и Красимир Бълъков. На тенис не са се срещали, но на джага вара работи. Старт! Момент. Краси каната на вечера вече. Твоите менеджерски. И ще ти давам веднага, аз като ме покани. Веднага. Уреден матч за първи път. Лъчезар Танев и Красимир Бълъков играят с уреден матч, но не забравяйте, че и съдията трябва да го почерпите и той е вътре в кюпа. Няма, не се дава Лъчо Танев лесно. Айде бе, влизай бе. Голямо, много спорван сблъсък. Много добре са подготвени и двамата. Мисля, че вътре ще играем. Много сме подготвени така. Уважаеми приятели, ето това е дерби. Това е едно... Така, матча го прекъсвам като съдия поради невъзможност за отбелязване на гол. Краси, ти си спечели вече вечерята, за какво да играеш? Моля ви сега за едно на камерата пожелание, за да завършим предаването. Идват светли празници. Коледните ви пожелания към зрителите и към всички замесени в процеса български футбол. Нека всички да бъдат живи и здрави, най-вече. Здрави, много късмет, любов и да поддържат българския футбол, въпреки че сме в криза. Се опитаме да направим така, че по-бързо да излезем от тази криза. Да сме здрави и да направят правилния избор на Конгреса хората, от които зависи това нещо. Благодаря ви на вас, светли празници, много хубави, успехи, много здраве през новата 2024. С това шампионски игри завършва. Много светли празници, уважаеми приятели, ще се видим скоро. Betano.bg. Твоята игра на друго ниво.